Стефан Батуров. Вашата презентация може да започне. Дигни музиката. Аладин се качва на килимчето и магарето. Слага си каската, естествено. Това ли беше, момчета, вашата презентация? Това ли беше презентацията? Файтонаре! Ами това явно се подготвя за старта. Вашите оценки ще помоля журито. Към камерата и ги задръжте там, че има да смятаме. Четири, 5, 6, 6. Добре, готови ли сте? Да ги подкрепим с аплодисмент, да ги подкрепим. 3, 2, 1, старт! Файтонаре потегля! Изключително интересна, по всяка вероятност, първото препятствие добре, по всяка вероятност. Да ги аплодираме. Разходка, стар мобил. Естествено този, който е с колата в началото на миналия век. Мисля, че има отношение между шофьора и неволника в дясно. Не чисти, че прехвърча някакви искри. Така, ето човека взела крила, след като изпи един Red Bull, изхвърля пилота, макар и малко грубо. Малко грубо. Но това е, ти ме не уважаваш ли, ма? Ще помолим без сумни, има деца. Ти знаеш ли кой съм аз? Изхвърли дамата. Накрая изхвърлиха дамата и седнаха двамата. Явно не си пада по жени. Вашите оценки, журито. Жури, 10. 10. Това мисля, че е най-високата оценка за креативност. До сега. 3 десятки и 2 девятки. Добре. Ще помоля девойката да се отстрани, явно не им е много симпатична. Момчета, готови ли сте? Сложете каските, махнете перуките. Три, 2, 1, старт! Мисля, че двигател се пали. Успяха да потеглят. Страшен дизайн. Първо препятствие успешно преминава. Нека видим. Торпедо, готови ли сте да ни покажете вашата презентация? Виждам много ламарина тук. Рачков. Ако не е друго, много ще тежат. Вашата презентация може да започне сега. Имат ли презентации или не? Може и да имат, ще разберем. Не знам дали вижда уважаемото жури. От ауспука излизат балончета. Мехурчета. Това е горилото. Имате ли презентация? Не знам дали си чуваме с старта. Нямат ли? Старт! Те си тръгнаха направо. Никой не разбра кога тръгнаха. Важно е да видим поне кога ще финишират, толкова са бързи. Тая ламарина тежи надолу. Не знам. Първо препятствие добре. Не знам, вероятно ще има и две. Не е ясно кога. Момчета, готови ли сме за презентация? Готови сме? Заповядайте. Уважаемо жури, наблюдавайте. Виждаме, че това е най-обикновена хладилна чанта. Така, те показват какво има отдолу. Смелчага влиза вътре. и слага, ами това е презентацията.
Вдигнахме количката, която е явно много лека. Уважаемо жури, моля за вашите оценки. Пет, 4. Те вече изстартираха. Отзад се мета нещо на снейла, на охлюва, ма не е ясно какво. Първо препятствие. За сега успешно аз го загубих.